Затова ние днес казваме точка. Казваме край на фалшификата български партии от този модел. Хората искат фалшификата, партиите, елитите на прехода да си отидат. Затова днес този екип на висок глас казваме ние. Искаме мораториум върху политическите партии в България заради предателската, престъпната и антиконституционната им дейност. Партиите в България трябва да бъдат наказани и ние тук, както и всички български граждани, искаме това. Суверена трябва да вземе своята съдба в своите ръце. Партиите трябва да бъдат лишени от привилегиите си. Партиите трябва да бъдат изравнени на едно и също ниво с гражданите и всички форми на гражданско самоорганизиране. Партиите също знаят, че суверена ще ги накаже и те таят в своя страх часът на истина. И аз ви уверявам, че часът на истината ще настъпи след няколко дни, когато ние ще стартираме точно тази подписка за мораториум върху политическите партии в България. Ако волята на суверена не бъде уважена, уверявам ви, че разполагаме с сила и воля да ги предупредим.